Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване така на играта Еволен 2, поредния ми епизод от разиграването. По-скоро бих ял тук, отколкото в таверната. По този начин спестявам пари, за да си купя храна от Локдоналдс. Тук там от време на време си купувам храна от Локдоналдс. Само като си помислим и с тази кофти. Ако пророка има своите правила, то така също важи и за милицията. Първо правило на милицията, не говори за милицията. Второ правило за милицията, не говори за милицията. Дори не питай за правило 34. Тие от вас, които не знаят какво е правило 34, да потърсят в Google. След дълъг ден членовете на милицията са дошли да си почиват тук в старата гвардейска къща. Забавно е да си помисли, че преди 100 години през войната войниците всъщност са живеели тук. Те трябва да са имали много опитни лейтенанти, за да спечелят войната. Всъщност лейтенантите се носят такива слухове за тях, че не е истина. То спи. Не, не взимай. В бюрото. Я е в бюрото, кое има? 50 кинта. Окей. Fair enough. Я им този, какво ще каже? Когато бях млад, често идвах да си играя по улицата на Дженова, но след великата трагедия града стана ужасно място с търговците и пророка, вземайки цялата, взели нали цялата сила и смъга. Караме да кашлям. Какво? Караме да кашлям и много от хората в града са се разболели. А откакто... Кво? Да, от тогава спрях, нали, обиколките из Дженова, колкото се може повече. По-скоро пътешествията до Дженова. И да видим. Това е Локдоналдс. Вярвам. Дъщеря ми обича си играе с приятелите си в задния двор. Не мога си представя какво правят по цял ден. Обаче може би искаш да си починеш тука. Не, всъщност не искам. Храната тук е окей. Но тия зърна са малки в сравнение с Локдоналдс, най-добрият ресторант на целия континент. Тази дупка как се е превърнала в най-добрия ресторант? Може би няма други. Става се по-трудно да намираме необогатени с мък плодове и зеленчуци. Те изглеждат, нали, хубави, обаче имат по-светъл цвят. Но са напълно безвкусни. Как трябва да използвам такова нещо за готвене. Въобще. Имат някои от нашите проблеми. Явим. Всички тия книги навсякъде. Надявам се, че пророка ще ги забрани. Какво ти кажа, приятел? Този спи. Ще направя милиони от този договор.
Ако те нали не прочитат какво пише. Търговците. И това дете. Мамо! Този човек изглежда беден. Не ме докосвай, господине. Ще ме заразиш. Махни се, стари човече. Не можеш ли виж, че тука вървя? Да си жена на търговец не е много лесна работа. Да, имаме каквото си искаме, нали? Но мъжът ми много често е навънка и се отдалече и това и нали компенсира тази работа с носене на подаръци на момичета. Обаче все пак си мисля, че ще са по-добре, ако той беше тука наоколо. Не мога да ги възпитам, ако... нали не мога да ги възпитам, те са прекалено сладки, за да ги накажа. Цяло би ги бил с юмруци, ако ми ги дадеш. Както да е. Не мога да спа с целият този шум с тия момичета. Що майка им не ги укрути малко. Добър въпрос. Аха, ето е вредата. Панделка казва: внимайте, момичета, има странник, който ни гледа. Това? Не, нищо не е, празна е. Я им тази, която е главатарката. Сако казва: а? Кой си ти? Какво правиш нашето леговище? Търся ключа. Ключа? Какъв ключ? Да не мисли, че съм идиот или нещо такова. Я им. Искам да ви помогна. Така ли? Чухте ли го, Мими? Той иска да ни помогне. Но с какво ни помогнеш? Добър въпрос. С какво ни помогнеш? Точно това ще да попитам. Е? Искаш да ни помогнеш с какво точно? Да вземете играчки. Играчки? За какво са ни? Не се нуждаем от миризливи играчки. Ние сме малки момиченца, които играят с куклички. Прави много по-интересни неща от това, нали така, момичета? Да, Сако. Със сигурност. Е, виждаш. Запази си играчките. Плюс това те са незаконни тука. Ясно. Искам да ви помогна. Да откраднем книгите. Сериозно? Ти луд ли си? Ти да не работиш тайно за пророка, за тайните му служби, нали? Да не си мислиш, че ще признаем нещо такова. Забрави за това, прекалено си зелен, да ни излъжеш. Операция Декстерминатор. Не е зле. Но мисля, че мога да измисля по-добро име. Просто минавам от тука. Окей. Нали, продължавай да вървиш. Сега, в общи линии това, което ми остана като последна опция. Искам да ви помогна. Просто към ключа. Така, знаеш ли какво? Харесвам хора, които са директни. Които знаят какво искат. Последната опция точно. Значи, ако намериш твой ключ, може би сигурно в кутия или нещо такова и може би го използваш, за да влезеш в библиотеката и в библиотеката, да кажем, намериш, о, не знам, книга. И това е чисто хипотетически. Ще ни я донесеш ли? Да, нека ще ви я донеса, обещаваш? Да. Ааа...
нали, закълни са там, едва ли не говориш да умреш. Добре, бе. Значи, седно, че правиш обещанието на живота си. Да. Добре, се разберем. Спази си обещанието и... нали, няма да има за какво се притесняваш. Хопа. Това е Лук Доналдс. Я да видим. Човече, та храна е невероятна. Аз и жена ми идваме през цялото време. Непрекъснато идваме. Харесвам как всичко е натурално. Знаеш ли, че храната е гарантирано без емисии на смък? Това значи, че е здравословна и което е по-вкусно е... Какво? Не разбрах се, да. Ха-ха-ха, няма съмнение, хубаво е да ядеш нещо различно от лагерната храна. За радост се издигнах в редиците, иначе все още ще да се храня с другите идиоти. Трябва ти кажа, когато бъдеш избран да се присъединиш към елита, ти става много лесно. Пия за всички тия глупаци, които вярват в Великия Унищожител. Без техните дарения, ние никога не можем да си позволим тази радост. Неговото лице е червено и едва говори. Надявам се, че не е изял нещо прекалено лютиво. Прави го толкова деликатен, да му се зарадва човек. От месеци съм започнал да спестявам, за да питам, да изведа Флора на ресторант. Искам да й кажа как се чувствам, но просто не мога. Това беше смислен диалог. Ното отново. И картината от Еволент 1. Заповядай в Лук Доналдс. Ние сервираме здравословно гурме през последните 100 години. Моят прав дядо открил ресторанта и той бързо е станал най-доброто място да се храниш в Дженова. Той е истинска легенда в нашето семейство. Каква помия беше? Каква помия беше? Хей ти там! Това е твоя късметлийски ден. Просто... нали, ти спечели едва ли не тази прекрасна къща. Да я вземеш е толкова просто, дори дете мога да направи. Дете с 10 000 злато де. Това е моята цена. Пушкаеш. Не. Или да. Колко имам? Изглежда, че нямаш достатъчно. Ева, когато имаш достатъчно. Да, близко съм. Доста близко. Not. Та врата е затворена. Това беше къщата с милионерите. Само че сега не е. Не мога да намеря ключа за библиотеката. Но съм сигурен, че го оставих тука. Просто трябва да продължа ученията си. За научното обяснение за доминацията на търговците в иконорелигиозната система. В обществото след трагедия, нали, постапокалиптичното общество. Мими все още не се е върнала, все още се мутае с нейните приятели в таверната, предполагам. Докато не се забърква в проблеми и ме остави да работя. Сега къде е шибания ключ? Ами, да ти кажа в мене, ама няма да ти кажа.
Окей. Съм с топи чага. Пусни ме. Тренирам. Трябва да натрупам сила, ако искам да се изкача на планина Алфа. Това е единствения начин да станеш потомък. Що ви трябва, приятели? Както да. Библиотеката е нагоре, това си го спомням. Едем топи чага. Когато гледам фонтана и си мисля за бъдещето, пророка ни го разкри. Той самия крие истината. Водата ще отмие. Водата ще покрие света и той ще бъде наводнен. Велики унищожител вече е в действие, но пророка ще ни спаси. Виж, Куро, това е империалната библиотека. Не съм сигурен, че е както в моите дни. Но тя е позната с многото документи. И се обзалагам, че ако... тук ще може да открием много за този времеви период. Те също така... имат нещо в тази локация за магилитите. За локациите на магилитите по-скоро. Ще трябва да намерим един, за да се върнем в къщи. И виждайки, нали, той беше унищожен, нали, тъй като той беше унищожен, но магилитите са доста редки и дори да намерим един, как ще го активираме. И да не споменаваме, че той мога да ни занесе в съвсем друга ера. Менос, спри да бъдеш такъв пораженец. Какво друго може да направим, освен да опитаме? Нищо не мога да направим. Нищо, което направим, няма промени нищо. Моите хора, моят син, всички са мъртви. Куро, мисля, че Менос... му трябва време да се настрои малко. Нека да се опитаме да намерим информацията колко се може по-бързо. Библиотеката е с ограничен достъп само за изследователи. Те са единствените с ключове. Да, знам. Кой ще иска да чете книги, така и така. Напълно безсмислено. Аз. Дека наказва заповядайте в библиотеката на Дженова. Предполагам, че сте нови ученици. Да. Аз съм декана на библиотеката на Дженова. Ние изследователите сме отдали животите си на уникално важни неща. Например, да открием защо те сърби, когато бъдеш ухапан от комар. Нали, не се притесняваме с лечението или нещо такова. Да знаем защо сърби е доста по-интересно. Нали, ще дискутирам моите собствени изследвания, когато времето ми позволи. Аз съм експерт в изучаването на цивилизацията на магиосниците. Особено на легендите, които обграждат техните странни сили в късната античност. Но преди да мога да кажа всичко това, вие ще трябва да завършите своите учения.
Просто, нали, професора, вижте, ние сме така бързаме и... Тихо! Ти си ученик и библиотеката, нали, в библиотеката трябва да слушаш професорите си. Освен ако не искаш да научиш. Освен ако не искате да научите нещо, в този случай, нали, се махайте, ако не искате да научите нещо. Бе. Моля, простете на ученик Менос, господин декан сър. Ще се радваме да изучим вашите уроци. Особено тези за магилитите. Нали така, Менос? Да. Тогава, ако сте решени, нека да започнем. Трябва да получите кредит за 6 дисциплини в различни сфери. За да го направите, трябва да говорите с изследователите. Нали, моите колеги изследователи в библиотеката. Всеки от тях ще ви даде задача и ще ви даде кредит, нали, по конкретния предмет. Можете да изберете своя програма. Нямате задължение да направите всички, но мога да има малка награда, ако направите всички 8. Разбрахте ли го? Да. Прекрасно. Забавляйте се с учението тогава и се върнете, когато всичко е свършено. Но не по-рано от това. Много мразя да ме притесняват. Хи-хи-хи. Напомня ми на моят стар професор. Винаги, нали, винаги съм обичал да уча. Забавно е. Изглежда, че знае много за магиосниците. Със сигурност ще има какво да каже за магилитите. Вие ли сте новите? Изрових странни реликви с механизъм, които не мога да разгадая. Имате ли една минутка да ми отделите? Да. Прекалено добри сте, нали? Ето странния предмет, който бяхме открили на Хайрулските руини. Няма ключалка, освен странната клавиатура с символи. Ще ми направите голяма услуга, ако отворите. Тази кутия се отваря след като 16-те бутона са натиснати в правилния ред. Златният бутон трябва да бъде последен. С кой бутон трябва да започнете, за да отключите механизма? Я да видим. Значи този е последен. Този е преди него. След това този. Този е след това. Този. След това този. Колко станаха? Един. Това е две. Това е 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Благодаря ти, приятелю. Това не беше много трудно, в крайна сметка. Ето, давам ти кредита по археология. Много съм добър. Много добър. Така, я да видим се. Хохи, човеко.
Да не би да си инженера. Да не. Кво? Да не би да си инженера, който са ми изпратили да ми помогне, да. Отне време. Ти, нали, така не бързаше, ето какво става, трябва да заменим тръбната мрежа в града и се опитвам като луд да дойда с най-добрата верига, за да свържа всичките тръби. Обаче е доста голяма играчка. Ето, виж картата. Трябва да свържа всички тръби. Трябва да свържа точки А и Б с мрежа от тръби. В крайна сметка всички трябва да са свързани. Така. Не. Аха. Схванах. Схванах. Всъщност. Ето така. Не, по-скоро. Ето това е тука. Ето тази е тука. Тази. Хоп. Джит, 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 джит. Ето го. Перфектно, притеснява се, че ще отнеме цял ден. Благодаря, човече. Нали, просто трябва да занеса плановете на асистента ми, когато той се върне. Посъщност да му ги дам. Когато и да е това, ти със сигурност си спечели кредита за градско инженерство. Съжалявам, нямам време да говоря, прекалено много работа имам. Освен ако не си приготвен да ми дадеш ръка. Добре, ето какво се случи. При 500 години две комети се срещнали в небето. Книгата по въпроса казва, че следващото подобно нещо. Че какво? Да, следващото подобно нещо е тази вечер. Не искам да го пропусна това за нищо на света. Но за жалост не мога да открия коя част от небето те ще се виждат. Ето виж тази карта. Когато две комети стигнат, те могат да пресекат картата само диагонално. Те няма да преминат през никоя звезда. Преди или след като се срещнат. В кой квадрат ще се срещнат? Значи от тук има един диагонал, който е празен. И тук ми се вижда, че има някакъв диагонал, който е празен. Също този. Ето така.
Следователно, щом този диагонал тук. Само, че те никога не се срещат. Тука. Може би е та. Това е логичното. Разбира се, как можеш да го пропусна? Благодаря ти за твоята помощ. Как ти дам, нали, сега ще дам кредита. По астрономия. Я да видим този печага. Здравей, млади човече, изследователя... Кво? Аз съм изследователя, който е свързан с милицията. Като си говорим за услуга, какво ще кажеш да ми направиш една? Който е в услуга на милицията, нали? Като си говорим за услуга, какво ще ми кажеш да ми направиш една? Перфектно. Търговците са ми дали да имплементирам нов патрул, нова система за патрулиране на милицията. И трябва да следвам всичките им инструкции, но съм убеден, че има някъде грешка. Нека ти покажа. След като напуснеш място Хикс, нали? Всеки патрул трябва да стигне една от 7-те кули. Патрул мога да тръгне по всеки път, но трябва да спре в 6-та кула, която срещне. Също така, те никога не трябва да използват същия път два пъти. Ако това е процедура, една от кулите никога няма да има никой в нея, коя е тя. What? Значи... Тръгват минават през А, Б, С, Д... Д, Ж, Ф да речем. Или Д, Е, Ф. Не го разбирам напълно. Речем, ако тръгне по F, E, D. Не го разбирам на 100%. Искам да изляза и след това ще се върна. Гейм. Аха. Ясно. Ясно. Реално в коя кула не мога привършиш пътя си, сега схващам. Мога да тръгнеш А, Б, С, Д, Е, Ф. Със сигурност мога да свършиш. А, Б, С, Д, Ж, Ф, нали мога да свършиш. Мога да тръгнеш А, Ж, Ф. Е, Д, С, добре. Мога тръгнеш А, Ж, Д, С, Б и се затискаш там. Мога тръгнеш Ф, Е, Д, Ж, А, Б. Така. С и Б са готови, Ф е готово също така. Мога тръгнеш с А, Ж, Ф, Е, Д. Няма файда от това. Мога тръгнеш с F, G, A, B, C, D. Значи B, C, D и F са готови.
Мисля, че е, така на око ми се вижда, че е, ама не съм сигурен. Моторен с А, Ж, Д, Ф, Е, Ф по-скоро. Или Ф, Е, Д, Ж, А, Б, не, Ф, Е, Д, Ф, Ж, Д, Ц, А, Ц, Б, А. Също така може. Ф, не мога, Ф не може. Разбира се. Ако имаш проблем, някой елай ме виж, нали задължен съм ти. Нали сега започваме рапорта на, към съвета. Напълно заслужаваш кредита на военни операции. Това е много важен кредит. Я да видим. Ти си ученик. Ще видиш, нали, оптиките са прости като ABC. Ще ти дам кредит, ако решиш много прост проблем. Имам предвид, че дори 3 годишен мога да направи. Давай. Сега ще видиш колко е лесно. От А излиза луч и трябва да свърши в Б. Мести огледалата, за да насочиш луча до точка Б, като активираш всички 6 кристала. Така. Значи от тук трябва да свършва, това е видно. За да свършва тук, защото тук някак да има разместване, трябва да свърши тук. За да свърши тук, трябва някъде тук по тази линия да има нещо. Бих заложил, че ще. Цък, цък. Е така. Колко гледала имам? Не много. Колко даме едва така? Примерно това. Хоп. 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 Не е точно това, което си представях. Така със сигурност тук някъде. Може би е така. Не, това е доста далече от истината. Това нали не е тук видно, ама. Примерно. Сета. Започнем ли отзаде напреде? И така.
Някак. Не. Добре, тия трябва да... Опа. Със сигурност тия не могат да бъдат активирани друго яче, освен... Примерно. Нямам идея. Нямам никаква идея какво направих. Използвах двете страни на едно и също нещо. Сетих се какво направих. О, откри го. Е, спечели си кредита за оптични. Такова, сега ще се опитам пак. Да, ще се опита да увеличи трудността. Просто използвах две страни на едно и също нещо за две операции, което не ми хрумна в началото, просто случайно се получи после. Здравейте, приятели мои! Hello, my friends! мамо... Радвам се да... Абе... Ще ви обясня класическо изкуство. Искате се научите, да... За да завършите рисунката, преместете цветовете така, че никой цвят да не се появява два пъти на една и съща линия. И цветовете маркирани с точка не могат да бъдат преместени. Добре, на една и съща линия. Добре, тук имам синьо. Да речем, тук ще премести лилавото. Тук имам прекалено много сини, разбира се. Е така, червено. Цяло имам доста сини. Да речем е така. Добре, сините са оправени. Жълтите... Скоро ще бъдат оправени. Това лилаво не трябва да е тук, то пречи на двете лилави. Това жълто. Тук е окей. Сега зеленото. То. Брависимо. Ти заслужаваш кредита в класа по рисуване. Е, още два класа ще следвам. Здравей, аз съм новия криптографър в търговската палата. Те са поискали нова система за криптиране на тайни кодове търговски. Най-после разработи системата, която е неразбиваема. Искаш ли да тестваш? Чудесно. Ако успееш да... да разбиеш системата, ще ти дам код по криптография. Това ще е най-проста система, най-вероятно. Учителите символа, кой е този, кой ще завърши серията долу. Fucking shit, man.
Fucking shit, man. То направо ми изякава. Така, какво се случва тук? В началото се появя една точка в средата. След това изчезва едно поленце тук и едно поленце вляво. След това нещо се размества. Това е някаква прожекция. Или пък не. Вау. Вау. После някакви неща се разместват. Нямам никаква идея. И следа, че нямам никаква идея. Звучи ми като е това по някаква неведома за мен причина. Ма нямам никаква идея. Това е безобразие, направо. Уау. Уау. Ей, истинско уау. Примерно, де знам. Нищо не разбирам. Ма нищичко не разбирам. Сега ще научкам нещо накрая, ако някой знае истинското решение и мога да ми го обясни в коментарите, ще съм супер благодарен. В смисъл, не съм сигурен дали знаете смисъла на супер благодарен, но определено ще съм супер благодарен. Е, това е. Не. Или мога да... Енкрипция е непробиваема или ти си пърен. Игнорам усета, сега ще... Как мога... Какво ми кажеш ти? Библиотеката, нали, крие много книги и всички трябва да бъдат сортирани. Аз отговарям за архива, но... колекцията не мога да бъде сортирана прекрасно, нали, по най-добрия начин. Някаква шега с името му. Не съм спал от 3 нощи. Искаш да пробваш да наредиш книгите или какво? Нека да го направим. Една от книгите в библиотеката ми не е на място. Може да забележиш коя. Уау. Та оранжевата е може би ли една от тия двете всъщност. Не е тя. Я вие пак. Да, това са двете трудни, които са извън шесте лесни. Мисля, че са по големина. Може би тази. Си много... Е, тази и тази са някакви много очевидни отговори. Тая им пред... Примерно... По големина. Може би тази. Не знам.
Ага. И да, чертичките са. Със сигурност. Точно така. Хоризонталните линии, ала бала. Трябва да бъдем втората полица. Да си мисля, че не съм го забелязал това. Благодаря ти за помощта, нали? О! Ето. Сертификата. А не, всъщност 50 Drinking Games. Книга, която всеки трябва да играе. Това е за децата, разбира се. И да криптографираме сега. Краше е това. Нямам никаква идея, това наистина е пълен пас за мен. Тотално нямам никаква идея. Този същия като долния последния рама разместен. Парчетите му просто разместени. И са изместени на къде? Това е някаква проекция с две надолу. Ако мръднеш един път, втори път, не, няма стане това. Разместени са тотално. Там нямам никаква идея. Дори не мога да уловя принципа. Наистина, ако някой има идея, просто пишете ми в коментарите. Това ще е... В смисъл, макар че съм завършил играта много отдавна и ще съм избрал нещо, ще съм научил на изуст и така натък. Определено искам да знам какъв е принципа за това нещо. Сигурно ще потърся Google, че след това и все пак пишете в коментарите, ако не съм намерил, ако вие намирате някаква логика, аз не намирам. Като цяло явно не е моята наука това с ковеш криптографирането или колко има нещо общо тази хуйня, ама пълен пас. Може би броя на символите? Не. Първото има... Не... Не знам. Един сегмент, два сегмента, три сегмента, четири сегмента, пет сегмента. Аха, шест сегмента е това трябва да е. Ако съм прав. 6 сегмента. 6 различни парчета. Какво откри го? Сега трябва да започна, нали, от първото квадратче едва ли не. Оставиме. О, да. Ето ти и кредита. Хайде, имам 8-те кредита. Хайде, декане. Значи, твоите уроци прогресират добре. Е,
Поздравления! Ти свърши всичките курсове. Това... Нали, ще има и малка награда за това. Ето ти. Звезда. Collectible Star. Окей, сега... Нали, моите уроци. Какво искаш да знаеш? Маговете. Маговете са били хора, или по-скоро цивилизация, която е била в пика си преди 2500 години, когато света е бил изцяло под вода. Ако се вярва на легендата, те са притежавали магически сили, нали, извън всичко друго в историята, всичко, над всичко познато. Някои дори казват, че са манипулирали самото време, но това най-вероятно са преувеличени обяснения на... да, на някакви хора за странни феномени и някакви обяснения на странни феномени като цяло. Независимо от това, след ерата им на доминация, която те са живели, те са изчезнали напълно при 2000 години. Всичко, което са оставили, са руини и много неразрешени мистерии. Какво би искал да знаеш? Магелитите. Те са наричани магелити и са най-известните реликви от магиосниците, от тяхната цивилизация. Въпреки че са редки, те са разпръснати на всички континенти и не се знае точно каква цел са изпълнявали. Разшифровани писания сочат за някакъв път, но къде води този път? Нали, моят професор, докато обикарал за магелити, той също е бил голям експерт по маговете, тя е, нали, намерила края си. Неговия професор, неговия професор. Тъжна история. Какво ще искаш да знаеш? Изчезването на маговете. Това е най-голямата загадка, която е била поставена, нали, някога. Защо цивилизация толкова мощна като маговете е изчезнала от лицето на Земята преди 2000 години и без следа въобще никва. Нищо не е останало след, едва ли не след тях. Дори по-скоро никва следа не е останала, нали? Дори годините на изследване, след всички години на изследване трябва да призная, че най... Да, нямам никаква идея. Какво искаш да знаеш? Твоя професор? Моя професор беше водещ експерт по маговете. Нейният цял живот беше посветен на това да открие защо са изчезнали. Спомням си, че тя много се интересуваше от магелитите. Тя мислеше истории за силата затворение. Тя мислеше, че всъщност камъните, които съдържат сила, която ако бъде активирана, ще може да... Какво? Че ще му едва ли не да... Както да е. Тя открила магелитите. И вярвала, че мога ги активира с камъка на времето. За жалост, тя е била хваната от пиратите, които живеят на острова на времето. Никой никога не е открил следа от нея. Това е магическия остров. Това е по-скоро... е бил острова на магиосниците. Хората, които... Сега хората го наричат, нали, прокълнатия остров. Какво ще искаш да знаеш? Камъка на времето. Камъка на времето е легенда сам по себе си. Има някаква връзка с магелитите, но не знам много за това.
Предмета е още от преди маговете, и то с много години преди тях. Толкова много, че никой дори не помни кога или защо е бил създаден. Не съм сигурен дали камъка въобще съществува. Единствената директна връзка, която, нали, успях да идентифицирам в архивите на Демония и кралската кралското семейство, която бях, нали, достатъчно щастлив да посетя архива им. Камъка на времето е голям камък, черен, с око в центъра. Интересно е, че окото се използва и от пророка. Странно съвпадение, ако ме питаш, но това външния свят не ме притеснява много. Какво искаш да знаеш? Магически остров. Магически остров е далеч на изток и може да бъде стигнат само с лодка от пристанището Сиера. Името му идва от магическите руини, които се намират там. Пиратите са го направили собствен дом по... са били избутани, какво от там? Както и да е. Какъвто и да е случая, рибарите ще са... няма да искат да идат до там. Те вярват, че островът е прокълнат и така всъщност той е придобил името си, прокълнатия остров. Призрачна история някаква, дори въобще не знам, нали, съедно, че въобще съществуват те. Да стигнеш до магически остров, трябва ти лодка. Помни, че само член на съвета на търговците може да те осигури такава. Какво искаш да знаеш? Нищо. Това беше всичко за този епизод. Зайдете на канала Nerdzone. Едни финални думи и ще се видим в следващия епизод, когато ще продължим да търсим лодка, за да стигнем до магическия остров, най-вероятно. Това беше края на този епизод на разиграването ми на Evoland 2. Ако то ви е харесало и искате да продължите с други клипове от серията, можете да кликнете плейлиста вляво. А ако ви се гледа нещо друго, можете да цъкнете на тази вдясно. Аз бях Картача от Nerdzone. Това беше всичко от мен за този път. Чао-чао, до нови срещи.